Така, хора, преди да започне влога, бих искал да ви помоля нещо. Така става, като включи камерата. Фокус! Да, здравейте. Та, исках да ви помоля, ако ви харесват видеята ми, лайквайте, коментирайте, шервайте, Facebook, Instagram, каквото искате. Давайте ми идеи, казвайте какво да правя и аз ще се опитам да го правя. Мам, ще се татуираш ли? 100%. Какво ще ни кажеш в 7:27 през т.е. сутринта? Това, което ще ви кажа вечерта. Дали ще боли или не. Ейо, готини хора, какво става? Как сте днес? Аз съм вашия човек. Ейо, Нико е в играта. Така, за тези, които не разбират какво се случва, майка ни, днес ще се татуира. Тя имаше рожден ден на 14 миналата седмица. Абе, ето какво стана. Флашбек. Днес е рождения ден на мама. Най-яката майка на света. Най-якия подарък има. И... Отиваме да й го подарим. Тя още е на работа. Тя ще е на работа, да. Ще е на работа. И... отиваме да й го подарим. Татуировка. Ето тук е. Ето тук е. Не знам на къде сочи. Така, Да. така. Пише за мама. Прибери. Прибори. Как е с Тя обича... тениската, която й Да, подари? тя ми е подарък от Николай. Чао. Няма я тръгна. Тръгна? Къде? Да. Няма я. Рожденичке! Мамо! Мамо! Happy birthday! To you! Happy birthday! Каза да си ходите. Да. Ай, чао! Да, тази Жега дойдохме току-що. Тук ви е много хладно, няма да ходим никъде. Отивайте си. Носим жълти цветя. Идваме с мир. Благодаря. Много хубав букет. Изненадата е вътре. Стърчи. Цял ден днеска всички говорят за някаква изненада. Не искам да скачам нито с парашут, нито с бънджи. Има послание отзад. Ма нали няма да скачам с нищо? Има послание отзад. Сега ако трябваше да скочиш. Не, нито Има нито послание ти. отзад. Не, това е нещо. Не искам да скачам. Няма да скачаш. Айде, стига, отваря да видиме. 3, 2, 1. Става ли? Няма да скачаш. Ще прескочиш до... Се татуираме. Не. Ще прескочиш до Солнска Ивана Сен. Цара Сен. Ще се... При смокове. Това е. Да, не питаше какво ще има в сряда. Ще скочиш ли? Даже... Аз имам и час. Само ще не. боцнат и ти ще скочиш. Ще скочиш ли? Благодаря. Харесва ли ти? Еми, ще разбера. End of flashback. Надявам се да ви се изяснило до някаква степен. Решихме да й подарим татуировка. Николай. За рождения ден. Аз честно казано бях леко от... честно казано мислех, че няма да го хареса. Обаче както видяхте реакцията и се зарадва и всъщност това не ви интересува въобще. Вие сте тук за татуировката. Нали? Току-що седнах да свира и... Супер! Nice. Един от най-големите ми ужаси е да се настройвам от тия ключове там, защото всеки път, когато ги настройвам от там, имам чувство, че някоя струна ще фръкне и ще ме прасне в лицето и ще ми стане нещо гадно. Просто чудесно! Току-що най-високата струна. Продължаваме.
току-що слезнахме на Сердика и отиваме да се срещнем с мама и се запътваме към студиото, т.е. татуист на Смокови. Татуистическото. Татуистическото студио. А без две думи, студиото с татуировки. Здрасти пак, мамо. Сърдия. Мамо, кажи ни как се чувстваш малко преди това. Изморена. Добре, таймлапс до там. Може ли да приключим? Това да е? Да. Само го залепвам с нота. Мамо, покажи ни. Добре. Нали как си уморена? Ето. Смятам, че ще да. Как е? Добре. Nice. Много е яко. Мама си прави татуировка преди мен. Представете. Мама е по-смела от мен. Не бе, аз не че не съм смел, обаче... Най-смелия. Аз съм най-смелия, ама не съм решила още. Обажда вечерта ми, абе, да, пратила си ми някакви там машинки, там е пилата ли са, какво правиш? И викам, тате, това не е пилата, това е машинка за татуировки. И той е такъв, абе, тате, бе. Как разказваш за първата татуировка, която си направи, тя също е единствена. Да, нали? Добре, може да станеш ли си гледал отвече. Но не че приключи. Семпл. Тя така ще се вижда още по-добре. Семпл. Чакайте, аз като свикна как да показвам. Да. Отива ти? Мама харесва, да. Да, добре ми сте. Аз точно така си я представя. Хора, ако искате да си правите татуировка, вече знаете къде да идвате. Смокови, кажи ни къде да ви намерим. Цара Сен 20. Добре, значи като искате да правите нещо, правете го като хората и идвате тук. И позорка на клипче. Кажи ни първи мисли след татуировката. Щастлива си, харесва ти, болеше ли? Щастлива съм, боли ме и сега. И още минимум. Нищо сега Хепи ще утеши болката. Сега бяхме в Хепи, хапнахме много и сме хепи, да. И се прибираме вкъщи, защото горките кучета още не са ходили на разходка, вече 8:30. 9 и 4, не 8:30. А това е Деси от Латида! На никой не му пука. Това нещо за фенове. За феновете. Ще те пребия. Чао, чао! Тя има парче с графа. Защо днес къде съм най-грозна? Защото е 10
почти 10 без 10 мисля. И сме на разходка. Понеже аз съм един добър стопанин, реших, че ще изкарам кучетата си на разходка. Омага, не е идентифициран летящ обект. О, вау! Вижте! Омага! Тук го видяхте първи на този канал, лайк и сабскрайб. Омага! Ето доказателство за извънземен живот. О май гот! Това не е фейк, обещавам ви. Повярвайте ми. Това са истински извънземни. Те идват за мен. Това определено не е самолет, който отива към летище София. Това са извънземни.